Здравейте хора! Извинете за това късня. Здравейте хора, аз съм Big Bone и днес ще играем PewDiePie Super Simulator. Извинявам се, че няма клип от толкова време, ама училищата, кодър. И се надявам през тази ваканция, която идва, да има клипове. Играта не ме зарежда. Зареждай. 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 What? Бъгна звука, добре. Добре звука бъгна. И както няма си време от домашни, много неща направо. Много се извинявам на това. Там на каналта се надявам да има по 2 клипа, 3 сега. Не обещавам. Ако става и както виждате съм се развил повече. Защото има 62 000 съба. И някакви квести има нещо. Звука е бъгнат. Добре хора, ще паузирам и ще го оправя. Мисля, че го оправих. Не знам. Ако чух някъде че е звук, е нищо. Не! Ако чух някъде че е звук, това е от... Сега се връщам. Най-накрая почна. Ето вижте ми кащата. И така хора, аз се опитах да си направя акаунт на такова. И то не ми дачи, защото е гадно. Сега ще играем малко пъти. Че лагваме. Не лагваме, лагваме. Не, не! Още 2 часа. Този клип няма да е много дълъг. Днес ще има 2 клипа и се подготвя една изненада. Но това ще само спойло. Една изненада е. Айде по-да. И хора, като създам акаунт, ще гледаме стаите на хората. На други хора. Айде сега е. Айде последен път това. Вау! Добре, последен. 600 000 гледания. Това е странно заглавие, не знам какво съм обяснил. И вижте какво ми е включено. Това клинч, вау. Добре, да папка. Това не знам какво е. Това е чили. Папка е риб, това мено. Папка е да знам кой е. Това е ИЦ. Това да го знам кой е. Това е гришка. Това е някакъв път. Това е някакво скачане. Ето. Това са нещата. Пазай, аз съм купил едно фото. Това е яко ли? О, това е бъдеще. Ето. Още. Още. Вау, този порт, колко. И съм се разширил доста в тази. Вижте ми инвентори. Вау, колко неща. Колко неща.
Ако тук някой вижда звук, не знам какво. Супер долу. Защото аз не стоят. Ето вижте, почти съм... Ето. Три такива. Две. Ето. Две такива. Вижте. Не лъжа. Така ще правя. Ще... Гледай това, което трябва 25 такива. Музика, музичка. За да... да мога да качвам две видеа. Окей, това мисля, че... Ето това. Да мога да качвам две видеа. Ето това. Мисля, че до... Се извърна. Брат ми влезна. Извинете, хора. Сега съм в това, с това престол. Ето как стана. О, да. Добре, друго не знам какво правя. Пишете ми долу в коментарите. Ето това герой не съм го читнал. Компютъра, да. Искам да напиша в коментарите. Какво... Някакви чалендж да правим нещо. Защото не знам какво да правя, за тактика. Не знам какво да правя, ако случи. Остава се. Добре. То под, тук е. Тук е, я видим. Не. Да не получим от тук. Я видим снимчиката са. Не. Да, за такива къпани. Я дърва на стена. Вау! Това са 100 хиляди минути. Вау, къщата ми става много яка. Много яка стая. Ако ще тяга за това скоро. Скърца. Да, темпело. Вау! Оу. Това, обещавам се почнем по това. Ой, така, не знам дали се разбрали, но има хелоуински апдейт на PewDiePie симулатора, но аз честно казвам не ми трябва, защото то Хелоуин е на 31-ви, те ще го махнат, мисля, не знам. А пък не знам, може да апдейта играта. Не се знае. Може да апдейтам с малко. Аз това го снимам селото. Дай виж го гледа селото сигурно. Ако не съм забравил, кача виж го гледа селото. Ами, честно казвам, не знам какво повече да правим, така че мисля, че това да е клипа и надявам се да ви харесам. Дайте лайк нагоре. Не знам, че ви видите. Чао.